здравейте хора, аз съм Перфект Геймър, а с мен е Петър Иванов. Да, точно така. Да, и ще снимаме на Не се сърди човече, сега ще му дам линк. Вие защо че съм Петър Иванов и аз съм Бога четията, Да. Добре. Давайте, днес ще играем Майнкрафт. Ще играем Майнкрафт. Аз съм Бога четията. Днес ще играем Майнкрафт. Значи Майнкрафт. Аз ще играем, не се сърди човеча. Сега ще играем Не се сърди. И сега ето давам му линка, това е го скайп Петър Иванов. Ето. Сега ще играем, Не се сърди човече. Клипа вече е клипа вече е почти една минута и супер яко. Вече една минута, една секунда и 2 и 3 вече. Добре. Така. Май нищо ми заби, добре, зареждаме. Влизаш ли бе? Да. Това ме е към тази студиото. Аз ще направя стая. Не, аз. Аз вече направих стая, брат ми. Секс, нали? Да, първото е, знаеш. Аре, бе. Знаеш първото, аре, бе. Така, вече имаме почти 2 минутен клип, мафака, и започваме игра. Добре, аз съм сините, той зелените. И факта правиш, брат! Ооо, не! Ти ще ме скъсаш вече. То се знае, ще ме скъсаш. То се знае, ще ме скъсаш. Хакер? Да, хакер си. Махай хака, ще кажа на админа. Админата тук има ли админа? Чакай да му се... Админе! Комшу! Комшу! Хакбар! Чакай! Сега ще ти бая с мамичката на тебе и сега... Двойка! На майка си го... Брат, ти половината полемина, брат! Глед! Да еба зеления ти гъз, да еба! Ти, брат, ти спари да се... Да еба, българя му да еба! Всеки ден велик ден не е. Всеки ден... При тебе, брат, всеки ден велик ден! Каменски живот. Хуй. Глед, тройка. Да ми ядеш, мадете, да ми е. Брат, аре, ще ти бъга за, бе. За 3 минути ме е доста точно. Сега, брат, излизат единичките, брат, гледай ко става. Препоръчвам ви да играете с него на CS. Защото къртя, брат, и много се ядосвам. Аз ще ви дам скайп, ако искате. Петре, ама ти ще качиш клипа, да знаеш. Или аз, или не знам. Какво е? Да еба! Нищо не казва, нищо. Брат, да еба газети, брат. Само малко. Да, бе, аз само малко ще еба сега. Брат, на... Всеки ден велик ден бургаски живот, мой. Да еба пред тебе минах, бе, да еба. Да еба газети, да еба, ай пред мене, и сега та факам ли? Аре, бе! Точно когато ми трябва, брат. Гледай, сега ми излез двойка, сега ми излез. Брат, кой направи? Бай. Нямаш друг кола места, брат. Аз без ти пършак, тъй, бама. Тук само ма факани и много работа. Кой отгоре, кой отдолу? Аз съм отгоре и та факам направо много яко, брат, само отгоре. Чак. И се чуе едно плескане само плок. Ама не знаеш, че отдолу копае. Отдолу сигурно и... Да не казвам. Как викнеш тук? Братче, имаме 4 минути. Имаме 4 минути, брат. Клип вече 5 минути. Да, 5 минути. Значи, който иска да играем CS, Minecraft,
Тук какви игри имам я да видя. Бочкията го замества. F14 онлайн му играем. GTA 5 имам. Имаш ти хуй. Имам бе, човек. Имаш ти. Имам бе. На кой имаш? GTA 5 имам. На компютъра ми. На PC, на кой имаш? Не бе, не е на PC. Баш. На кой, на PlayStation 4 бе? Не, аз съм PlayStation 3, ама не знам дали ще стане там. Имаш ти. Не, тройка имам. Ти не можеш да си позволиш и двойка. Какво, брат, какво? Брат, имал съм двойка и тройка си миналата година, брат. Камо ли единичка, камо ли единичка пък. Ай, брат, ще ти бъде закускам си купя, просто нема кефят, не мога играя с PlayStation, разбираш. Ще ти бъде единичка, ще ти бъде, този път ми на половината боли. Всеки ден Великден Бургаския живот, София е на 4-то място. Газът е на 5. Сега реши, бе, тоскът мина реши. Аз съм като куче, бяла. Гледай го великденския гъз, бе. Момче, ще ти паля газа направо. Айде да го направим 10-12 минутен клип, че не ми се занимава сега после. Не, докато изиграем играта, опти си. Айде. Окей, аре. Ама ние докато я изиграем, брат, ще има факани. Ще има, бе, ще има. Много ще има, значи... Великден ще идва, когато си при мен. Замогнем пен дистанционно. Алфа! Помислих, че изкара 6, брат. Гледай. Сега може ли такова нещо, човек? Нека ти... Знаех, че изкарам 6 този път, бе, знаех си, бе. Ти... Знаех, че си майка ти да еба. Полетай! Ау, брат, как ще те факам, брат? Ти ще се знаеш кога ще изкараш, бе, мой. Ди кога прем... Ау! Аз трябва да бягам с другия брат, защото тук ще имам някакво факани. Ей, човек, на 1000 километри съм от тебе, мой. Да, на 1000. Бе, как на 1000 на 20 там? Кой? Брат, ай сега нямаш пишка да ебеш мишка и ми се правиш на голяма работа. Айде сега, ай. Имам геймерска мишка, гей мишка. Айде сега да не се правиш. Аз си купя и гей компютър. Аз си купя. Аз още малко педерас компютър си купя. Класа. Има ги, бе, педераски компютър. Давай, ти си един от тях. Брат, ще ти бъ майката, ще ти бъ, Не те ли е срам да ма факаш, бе, не те ли е срам, бе. Явно нещо ми идва хубаво. Да еба, газета да еба. Петре, кламшу! Ще не изкараш друго, сега като влезеш, после чакаш 15 дена. Брат, 6 накрая двойки, тройки. Имам 9 минути клип, бате. Отиваме на купа. Брат, аз му пия опера. Отиваме на купа, айде. Да ти пее малко опера, малко опера ти пее ли? Отиваме на купа. Не, дай ба! Където? Аз съм. Ти купи защо, бе? Аз съм айде. Брат. Великденски яйца ли? Великденски чеки, брат. Великденска чекия! Направо се спразваш на Петър. На Петър устата. И казах великденска чекия. Брат, направо... Обичам те. Бати ти 3 ли вкара, звяр? Да.
те вкара в гази. Но таман. Факане. Брат. Ей, сега ела пред мен, ако ми се падне, сега ще си после единичка на правата върха. Кой знае колко яд ще падне. Брат, направо ти затварям. Трашкам лаптопа на майка си. Нау. Дай, че да ни та хака. Чай си бягам, бе. Дай, че да ни пускам хака. Да. Айде, пусна го. Пусна го, Да. дай. Пуснал си. Да. Ко си пуснал, бе, момче? Излезе ми това, което казах. Шестица и после единичка. Да, нали? И на мен не се е случило. Брат, на 15 000 км съм от тебе. Къде ще избягаш? Как се бава, младите? Човек си мисля, че... си мисля в главата, гайчето ми, дето ми казва, Петре, честно ли имаш сперма? И аз викам, да, тя е ка, що имаш сперма, сложи си младете в путката и чакай да излезе спермата, да видим дали ще имаш. Брат, знаеш как се изложи и сега, бе? Кога се изложи, ти ще можеш да го инсценираш, да сложиш ония звук. Кой? Дето... И как става това? Не знам, там има някакви начини. Ще пробваме. Бе, кой пробваме? Ние сме мъже, нямам ми срам, бе. Гледайте го искам да го... да сложиш на моето... Не знам как става, бе. Защото беше много мазно. Наистина много мазно беше. Ще видя в YouTube, бе, ще видя в YouTube как става, бе, колко е. YouTube за колко създадеха, бе. Ми да си бички. Ти вече трябва да го... Брат, ти влезе, то се знае бимът. Да е бъга за дева. Влизам в газа и после чакалака. Да, то... Школка, брат! Двойка, брат! Сега как и там те взема. Тройка. Да ме ядеш златните младе. Да ми ядеш златните младе. Дали ще успея? Единичка! Искам единичка! Искам путка. Много искаш. Да, що? Колко минути тук? 13 и няколко там секунди. И сега свършваме играта. Но малко стана. Да. Але, но... Само ти сега да не се пани. Ох! Мисля си е това да правиш едно такова... Аре, дай ба! Да сложиш това дето смисъл 3 години по-късно и пани. Добре хора, това беше от нас. Аз съм Perfect Gamer с Петър Иванов. И се факахме много. И пишете в коментарите дали искате да играем CS или някакви такива игри. И ще ви дадем Skype, Майп и такива работи. И това е. Чао!